Желащите да се вакцинират днес са много. Зелени коридори има във Военно-медицинска академия и в Пирогов, и опашките са големи. Чака се около час и половина. Няма проблеми, минава времето бързо. След повече от 13 часа обсъждане и спорове, депутатите приеха промените в изборния кодекс късно с нощи. Какви са те? Христовата плащаница, символ на гроба Господен, беше изнесена във всички православни храмове в страната. Разпети петък е. На религиозен 100-хиляден фестивал в Израел стана тежък инцидент. Поне 44 души загинаха, а 150 са ранени при смазване и стъпкване. По света и у нас на обяд започва Добър ден. Огромна опашка от желаещи да се вакцинират има пред Военно-медицинска академия и Пирогов. Някои от тях чакат от 7.30 сутринта, въпреки че зеленият коридор отваря от 9, защото е празничен ден. Сега включваме Майя Димитрова от Пирогов с още информация. Майя, здравей! Аз също се вакцинирах тези дни в ВМА и видях, че организацията е много добра. Днес така ли е и по колко чакат хората пред Пирогов? Здравейте! Както сами виждате, изключителен интерес към зелените коридори и в 5 столични пункта, където се извършва имунизацията. Обаче организацията е добра. Въпреки това, заради многото желаещи, се чака с часове. Предимно с ваксината на Pfizer се извършва вакцинацията всъщност в цялата страна. Вчера бе поставен и рекорд в броя на имунизираните, почти 27 000 души. Нищо чудно, утре да надминем този рекорд. Новите случаи за последните 24 часа от COVID-19 са 1237 при направени малко над 16 000 проби. Така процентът на заразените е малко над 7. Но каква беше наистина атмосферата на многото опашки, които се извиха в столицата, да видим в репортажа на Стела Илиева. Час и половина. От толкова време чакат желаещите да се вакцинират срещу COVID-19 пред Военно-медицинска академия. Ми от 7.30 сутринта съм тук. А те отваря от 9 часа. И ми какво да направя? Имате ли? Ако бях дошъл 9 часа, знаете ли, сигурно на арката на Александровска болница щеше да е опашката. Няма проблеми, минава времето бързо. А с коя вакцина ще се вакцинирате днес? Надявам се с Pfizer. Първа доза или втора? Първа. Имахте ли някакви опасения да се вакцинирате? Еми не повече от, по принцип от ваксините, защото знаем, че винаги има някакви рискове, но готови сме да ги приемаме. Все пак сме тук. Вакцинирането за първа доза става с Pfizer и AstraZeneca и не е необходимо предварително записване. Опашката е разделена на два потока, като единият е за зеления коридор с 10 места за едновременна вакцинация, а другия за поставяне на втора доза. Сме заредени с достатъчно количество ваксини. В тясна колаборация сме с РЗИ, които са в готовност да ни заредят допълнително, ако се наложи. Наблюденията на медицинските лица показват, че повечето хора искат РНК ваксините. А въпреки, че е разрешена комбинацията между двата вида ваксини, лекарите съветват това да не се прави. В принцип това е разрешено от здравните власти в България, ние не го препоръчваме, но това, което наблюдавам от последните няколко дни, че тези, които си поставили като първа доза AstraZeneca, също така предпочитат втората им доза да е от същата ваксина. Работното време на зеления коридор в ВМА днес е от 9 до 13 часа. А ако има много желаещи, се обмисля и извънредно работно време. До сега поставените ваксини в болничните пунктове в цялата страна са 350 000 дози от началото на имунизацията. Ако се увеличи двойно темпа на вакцинацията според здравните власти, може да се достигне колективен имунитет в края на юни. Но да чуем повече от директора на Пирогов, доктор Балтов, който цяло сутрин обикаляше тук опашките, които бяха опасали цялата болница. Ваксини в употреба, това наистина ще стане още по-бързо и ще нараснат тези случаи. Ако искаме да има масова и бърза вакцинация, тя трудно ще стане през личните лекари само. Затова и смятам, че тия вакцинационни пунктове, които се отварят и тези зелени коридори, в които в момента ще действат в рамките на 10 дена, имат своето значение.
до напрежение се стигна край пункта за имунизации в Асеновград, където интересът към вакцинацията също наистина бе огромен. Според хората обаче е имало проблем с организацията, имало е пререждания, но да чуем повече от самите тях. Ние сме тук от 20 минути, обаче няма никаква организация. Има фърчащ списък, има двоен списък. Самите хора от опашката се правят списъци, обаче няма кой да следи, няма кой да гледа. Казва, че с връзки по някакви тайни коридори, горе коридора за вакцинация е пълен с хора, като в официалния вход не пускат. Значи над 40 души горе са влезнали по тайни входове някакви. Тук имаме списък и се пуска по списък. Обаче хората казват, че ми за привръзка, оттам набегом нагоре да се приварят другите. А много влезнаха през морги, през бърза помощ, през не знам си къде. Сега почнаха нормалните хора от опашката да върват. Разполагаме с AstraZeneca, Pfizer и Moderna. Вакцинацията е до 4 часа, но ако все още има хода и разполагаме с налични дози, ще останем в извънработно време, за да обслужим всички. Имаме възможност да поне за 200-300 човека с всички дози, които разполагаме. Лошото, което се получава, че има хода и за втора игла, които освен зеления коридор, това създава допълнително напрежение. Никой няма търпение, иска да мине възможно най-бързо. Зелените коридори ще останат отворени в цялата страна до 9 май. Благодаря ти, Майя. Днес е Разпети петък, най-тъжният ден за Христовата църква, денят на кръстната смърт на Исус Христос. По обяд във всички православни храмове в страната беше изнесена Христовата плащаница, символ на гроба Господен. През целия ден хората ще минават под нея, за да се помолят за здраве и Божие благоволение. От столичния храм Свети Александър Невски включваме Зоя Велинова. Зоя, здравей, интересно ми е да разбера дали има в храма млади хора. Добър ден! Беше ми много приятно и на мен да установя, че наистина има много млади хора в храма, дори цели семейства с малки деца. Даже ако трябва да така да направя равносметка, като че ли те преобладават пред възрастните хора, може би една от причините за това е и пандемията. И така, преди повече от час тук започна Опелото Христово. Днес наистина е най-тъжният ден в Христовата църква. Ден за размисъл, ден за самопознание, ден преди да изпитаме голямата радост от възкресението на Христос. Точно в 11 часа тук беше в средата на храма, беше изнесена плащеницата и разпятието. Виждате и в този час, така ще бъде и през целия ден зад мен. Хората минават под плащеницата. Молят се за здраве, както каза и ти, и за благоволение. Ето какво казаха буквално преди минутите пред камерата на БНТ 1. Да видим. Първо се молим Господ да ни прости греховете. Всички сме грешници, всички грешим. Не се минава под плащеницата за здраве. Нека да сме съпричастни в този ден с страданията на Исус и да се зададем много въпроси. Какво направихме? Защо стигнахме до тук? Къде захвърлихме добродетелите, душевността и защо станахме толкова материални? За здравето на баща ми. И за моето здраве, и за здравето на целия български народ. По-бързо да свърши пандемията и всички да може да се радваме заедно, да се веселиме на светлото Христово възкресение. Какво се помолихте, минавайки под плащеницата? По-малко хора да гинат в момента, защото много хора страдат. Загубихме много, сега в момента също губиме и искам малко вярата да им помогне да се съживим. Стига сме губили хора. За здраве най-вече, да сме живи и здрави и да имаме успех. И Божията благословия. Точно така, да е при нас целият български народ. Минаването под плащеницата ще продължи през целия ден. Тук опашката е огромна. Бих казала, че тя излиза и извън храма. Нека да го имат предвид това хората, които ще дойдат. Това, което предстои е до вечера камбаните да забият траурно, а на литийно шествие миряни и свещеници да изнесат плащеницата и да обиколят с нея храма. И още две думи на финала да ви кажа за противоепидемичните мерки. Направи ми добро впечатление, че хората се ги спазват. Виждате зад мен обикновено така спазват разстояние, носят. Всички почти носят маски, а дори да не спазват разстояние, уредници от храма минават и ги подсещат, че сме във време на епидемия. Това е към вас, колеги.
Добродетели и ценности. Зойче, хубаво е да си припомним тези думи. Благодаря ти за включването. А сега към очаквания по-интензивен трафик в първия от почивните дни. Както обикновено, движението е най-сериозно на изходите на по-големите градове и по основните пътища в страната. Как изглежда ситуацията днес на обяд? Пътуват ли много хора към Гърция? От Кулата включваме Владислава Миланова. Добър ден. Да, по-засилен е трафикът в празничния ден и за празниците, които предстоят, като по-значителен на изходите на София за автомагистрала Тракия. Единственото ограничение, което е на автомагистрала Тракия, е заради ремонт между пътните възли Чирпан изход и Стара Загора. Движението се извършва по обходен маршрут. Отворен е и пътят за Кръстова гора, като се очаква да бъде по-натоварен в празничните дни и трафикът там. Засилено е полицейското присъствие в цялата страна, като органите на реда ще следят основно за превишаването на скоростта или за каране под въздействието на алкохол или наркотици. Автомагистрала Струма и главен път Е-79, по които ние стигнахме до тук, са сравнително спокойни. Трафикът там не е натоварен. Сега се намираме на гранично-пропускателен пункт Кулата Промахон, където, виждате, се образува и голяма опашка, но тя е заради засечените по-рано фалшиви PCR тестове, които сега водят до щателни проверки. Освен това, на случайен принцип, гръцките власти тестват и шофьорите на леки автомобили с бързи антигенни тестове. Хората чакат от около час и половина, 2 часа, за да преминат. И вижте какво казаха част от тях днес. Аз съм грък и съм информиран за всичко. Сутринта май са фанали някои с фалшив PCR. И вече май ги тестват всичките. Затова се бавиме и толкова много. 40 минути вече чакам. И не знам още колко ще чакам, сигурно още 2 часа най-малко. Повече от час. Като от тази страна много лошо правят, че колоната е за тирове, те изпреварват и минават и може би затова ние не се движим. Аз, например, щях да мина от Илинден. Ама не работи Илинден. Освен това, тук, отколкото разбрах, има само 2 ленти. За преминаване, според мен, трябва да са минимум 4-5. Вижте колко коли са. И специално днеска, което е първия почивен ден. Единственият отворен за леки автомобили пропускателен пункт е Кулата Промахон. Трафикът през целия ден днес ще бъде интензивен, така че карайте внимателно. Благодаря ти за включването. Аз ще обърна внимание на това, че вече са засечени фалшиви PCR тестове на пункта Кулата и там има струпване на опашка, защото тече щателна проверка. След повече от 13 часа обсъждане и спорове депутатите приеха промените в изборния кодекс. В последния момент народните представители се съгласиха пропорционалната система на гласуване да отпадне до следващите редовни парламентарни избори. Машинно гласуване в големите секции в страната с повече от 300 гласоподаватели, но не и в чужбина. Централната избирателна комисия ще има 15, а не 20 членове, предлагани от парламента и назначавани от президента. За да влезе в сила новият кодекс, той трябва да бъде разписан от президента на страната или съответно спрян от него и върнат в Народното събрание. При одобрение кодексът влиза в сила от датата на обнародване в Държавен вестник. Чуйте част от дебата, който приключи малко преди полунощ. Аз не знам, колеги, какво ще излезе в Държавен вестник и от сега се срамувам от това, което ще бъде публикувано в Държавен вестник, защото то ще бъде паметник на политическа безотговорност и на юридическа немощ. Нямаме мажоритарен вот, няма електронно гласуване, няма гласуване по пощата, няма машинно гласуване, т.е. има някъде машинно гласуване, ама някъде може и да няма. Видеонаблюдение може би ще има, но може би няма да има. И единственото, което има, е една нова Централна избирателна комисия, която ще бъде назначена от президента. Вие от 10 години сте за район чужбина, за електронно дистанционно гласуване и за 100% машинно гласуване. Днес всички разбрахме, че вие не сте за нито едно от тези неща, и всичко тук е било популизъм. Парламентарната група на БСП е привърженик на пропорционалната система и според нас мажоритарната система не е подходяща за България по много причини, които сме обсъждали тук. Но друго е по-важно и това е към
ГЕРБ. Когато казвате да падне думата редовни, което ще значи, че пропорционалната система няма да се прилага за изборите, които може би са след няколко седмици, това не е ли взривяване на изборната система, тъй като много добре знаете, че това не е възможно да се случи? Да се обсъжда редовно ли биете баба си, отговорете с да или не, е безсмислица. Произвеждате този дебат в момента. Сякаш има само две избирателни системи. Моля ви, не го правете. Безсмислено е. Това, което се случва тази вечер, вече-вечер, е разговор кой е по-мажоритарен в България. Е несериозно с преходни и заключителни разпоредби да се променя цяла система, колеги, без това да е разглеждано на първо четене. Нещо повече. Подобно предложение, подобен проект за мажоритарна система беше внесено на първо четене от друга група и беше отхвърлен. Как изведнъж се появи мажоритарна система в преходни и заключителни разпоредби? Моля да спазвате правилника и да не подлагате въобще това на гласуване. Давайки си сметка, дай има малко време. Така е, такъв е този парламент, такава е ситуацията, очертава се да има много малко време. Но нека за това много малко време да направим неща, които вие за 10 години не направихте. Това е целта в момента. Затова много малко време да хванеме бика за рогата и да свършиме задачи, които вие 10 години потакате и не навършите. Патриотите да се явят обединени на тези избори, призова Националният фронт за спасение на България, НФСБ, зове ВМРО да се противопоставят на, цитирам, опасните за демокрацията действия на новите улични диктатори и да дадат отпор на пошлостта и чалгизацията в политиката. От фронта определят промените в изборния кодекс като скандални и даващи лост на влияние на Турция за намеса в решенията на българския парламент. Тежък инцидент в Израел. Поне 44 души загинаха, 150 са ранени при стъпкване по време на религиозен фестивал. Това е първото толкова масово събитие в страната от година насам, след като властите разхлабиха мерките заради бързите темпове на масова имунизация. Предполага се, че са присъствали около 100 000 души. Град Мерон, област Галилея. Мястото е смятано за едно от най-свещените в Израел. За първи път от повече от година големите тържества са разрешени. На поклонение се събират около 100 000 ортодоксални евреи. Празникът е трябвало да премине с целодневни молитви, песни и танци. Но нещо се случва. Сред хората настъпва паника, започва блъсканица, мнозина са стъпкани. Около мен имаше 60-70 хиляди души. Хора започнаха да падат по земята, други ги настъпваха. Нямаше въздух, нямаше къде да помръднеш. Чаках приятелите си да дойдат и да отидем да потанцуваме, когато изведнъж отвсякъде се появиха линейки и парамедици. Чуваха се писъци и детски плач. Версиите за причините за инцидента са противоречиви. Според едни се е срутила трибуна, според други металната рампа, по която вървяли вярващите, се оказала толкова хлъзгава, че хората започнали да падат. Един човек избута друг, който пък залитна върху хората зад себе си. Настана хаос. Около 20 минути хората не можеха да се успокоят. Мнозина не можеха да дишат. Имаше и паднали на земята. Под мен имаше някой, който крещеше. Не мога да дишам. След това писъците загинали. Сред загиналите има и деца. Част от ранените са в критично състояние. Премиерът Бенямин Нетаняху определи случилото се като катастрофа. Първите часове след инцидента се заговори, че той е можел да няма толкова тежки последствия, ако полицията е реагирала по-бързо при премахването на металните заграждения, които са попречили на хората да избягат. Премиерът Бойко Борисов и външният министър Екатерина Захариева, които са в оставка, изказаха съболезнования. Във Фейсбук Борисов написа: изразявам най-искрени съболезнования към Израел и еврейската общност, както и специално към семействата и близките на загиналите по време на трагедията в планината Мерон. Многохиляден протест в чешката столица Прага срещу президента Милош Земан. Около 10 000 души се събраха на митинг с настояване за незабавно отстраняване от длъжност на държавния глава. Противниците на Земан го обвиняват в проруски възгледи, които според тях нямат място в страна от Европейския съюз. Повод за недоволството стана изказване на президента в неделя, при което той заяви, че не непременно Русия стои зад взрива в оръжен склад през 2014.
2011 година. Знаете, разследването на инцидента предизвика шпионски скандал, който обтегна отношенията между Прага и Москва. Беше намесено и името на България, тъй като сред взривените боеприпаси е имало и такива собственост на български оръжен търговец Емилиан Гебрев. Поглед към съседна Гърция, където по традиция голяма част от българите избират да прекарат празничните дни. Строгите мерки за влизане в страната, както и другите ограничения заради пандемията обаче, доведоха до сериозен отлив на туристи. От сутринта пред центровете за вакцинации в страната се вият дълги опашки. Струпване на хора има и пред храмовете, където полицията следи за спазване на мерките. Достъпът е възможен само при носене на двойна маска и при задължително спазване на дистанция. Част от богослуженията се извършват на открито, докато текат църковните служби, са затворени и всички магазини в страната. Времето навън е страхотно, слънчево, приятно и зелено. Може би така ще бъде и през празничните дни. Отговорът на моята надежда днес е Влади Ковачев. Влади, кажи, че ще е топ. Добър ден, Нора. Да, не те подвежда интуицията. С няколко думи, истинско лято ни очаква в първите два дни на месец май. И в събота, и в неделя на Великден ще бъде необичайно топло, с температури около 30 градуса. Ще бъде и слънчево, но ще има и райони с следобедни превалявания. Съществена промяна предстои в понеделник. Подробности в прогнозата след малко. Благодаря ти, Влади. Пожелавам ви светли празници с близките ви хора. Довиждане!